Както знаете, ще се опитам да представя методите за събиране на научен материал в диптерологията с една оговорка, че доста от тези методи се използват доста по-широко, не само при диптерите, а и част от тях за всякакви други летящи групи, а голяма част и въобще като цяло в ентомологията. Най-общо можем да ги разделим на два типа методи. Активните, при които има активно участие на събирача на учения. Тук спадат индивидуалния сбор, косенето с ентомологичен сак. Към тези методи, към индивидуалния сбор, можем да добавим индивидуален сбор с използване на трактант, след това тръскане на клони и дървета, на клони на храсти и дървета, сеене на горска постилка и на почвения слой горния. Един доста интересен метод, така наречени инсектициден нокдаун, и извеждане на паразити от гостоприемници или от части на растения. При индивидуалния сбор широко се използват ексхаустерите. Те са основно ето тези два типа, които са показани тук на трите картинки. С четири е изключително важно. Това е мрежичката, която предпазва от поглъщане на насекоми, защото имах такъв случай, когато един италиански ентомолог упорито смучеше от другата страна и гълташе всичкия материал, който ловеше в ексхаустера. Беше доста забавно. Но по този начин се събират общо взето от цветове, от всякакви други повърхности. Разбира се, по този начин се обират насекомите от ентомологичния сак и така нататък и така нататък. Всъщност, основната тежест на тази презентация предвиждам да са пасивните методи, там където спадат капани, малезови ловилки и така нататък, методи, които малко по-малко са познати. Ето тук още един метод, както се вижда на двете снимки отстрани, с грубо казано прахосмукачка, който за някои групи дава добри резултати. Общо взето така работихме, както се вижда от долната снимка. Колегата Симов събира в една ВЕМА зона. Така работихме по ВЕМА зоните и доста интересни неща се установиха, включително една нова дървеница за България. Иначе в тропиците много активно се използва метода. Аз лично за диптери не е от най-подходящите, за другите групи е доста по-добър, като например твърдокрили, полутвърдокрили и така нататък, дава много добри резултати, докато за диптери не чак толкова добри резултати. Тук, когато говорим за саковете, може би един от типовете капани да включим, защото той се извършва с сак. Това е всъщност автоловилката, при която може да се монтира отгоре на колата един сак и с по-голям отвор и така да се ловят доста насекоми. У нас дава слаби резултати, но пък се ловят понякога интересни неща, главно при вечер и нощем. Разбира се, не толкова двукрили, колкото от другите групи. Много добре работи този метод за автоловилките автомобилните по-скоро ловилки в тропиците. Тръскането на дървета и храсти при диптерите, основният проблем е, че като се стръскат, те доста бързо се насочват нагоре по сака към светлината и избягват, но все пак могат да се съберат и колеги, доста често, най-вече колегата на снимката, доста често ми носят материал, събран по този начин. Долу в дясно можете да видите как изглежда един типичен чадър за събиране на материал по този начин.
Сеенето на горска постилка също е един добър метод, специално при форидите и някои други почвено живеещи или сред постилката. Насекоми дава доста добри резултати. Всички знаете устройството, няма какво толкова да си говорим за него. Виждате тук и пак един колега как събира по този начин материал. Ето тук вече в ляво снимка как се практикува метода от колегата Симов в джунглите на Виетнам. Това е така наречения инсектициден нокдаун. Тук, разбира се, той работи на дребно, а както виждате от схемата долу в дясно, в тропиците много често всъщност се работи много по-наедро, когато цялото дърво се залива и се излавя или опръсква и се излавя всичко, което обитава короната на дървото. Докато в ляво на снимката той се е концентрирал главно върху ствола на дървото, където е обрасло с мъхове, има гъбни хифи и където основно се крият представителите на неговата група, но по този начин, особено ако се използва короната на цялото дърво, се получават доста добри резултати. Разбира се, това е доста времеемък и финансово труден за реализация метод, специално за нашите условия, пък и едва ли е чак толкова наложително да бъде използван. Тук и един буркан, типичен, използван за извеждане на паразити или на двукрили, които се срещат в растенията, извеждане от растителни части. И тук всъщност стъпваме вече при капаните. Това са пасивните методи. Като първия с известна оговорка, защото на светлина те се ловят активно, а светоловилките ловят пасивно. Втория метод, феромоновите и лепиловите ловилки, се използва най-вече в растителната защита. Използва се и срещу двукрили, срещу всякакви групи, но не дава толкова добри резултати, пък и голяма част от материала много трудно могат да се използват след като веднъж са залепнали. Цветни панички, двата типа капани, така наречените pitfall traps, земни и дървесни, както ги разделям аз. МСС капаните, капана за летящи насекоми, който пресреща полета им, така наречения window trap, и малезовата ловилка, която може да се разглежда до някъде като разновидност на window trap. На светлина доста малко двукрили сравнително се събират, но пък някои много интересни двукрили могат да бъдат събрани по този начин. Аз, например, имам представител на един род, който е известен само от Израел, Испания, и ние го ловихме в подножието на Алибутуш, който е ловен само по този метод. Това не означава, че може да се улови само така, но просто била е някъде наблизо, попаднала ни е. Иначе събират се. Примерно за цяла нощ работа се събират специално фориди, някъде може би към 15-20 екземпляра от 3-4 вида различни. Разбира се, то варира в зависимост от това къде се използва светлината. Тук двете конвенционални малезови светоловилки, използвани най-вече за люспестокрили насекоми, докато за двукрилите е хубаво да се използват такива, които са с фиксатор. Само че тогава стигаме до следващия проблем, че пак основния лов се дължи на пеперудите и може да ви се препълни
контейнерчето за събиране. Феромоновите и лепливите, няма какво толкова да се спираме на тях. Както казах, феромоновите, разбира се, работят с определен вид насекоми. Лепливите, феромонови най-често, понякога ловят от различни групи. Включително, не знам, преди години някой използваше такива на кресна и там имаше и доста фуриди. Само секунда. Ето ги цветните панички. Един метод, който е сравнително доста популярен. Аз лично хич не го харесвам, а и резултатите, които се получават по този метод, не са нещо, кой знае колко интересно. Най-често се използват ето тези три типа или четири отцветяване на... Прости, включи се в скайпа. Зума, де. Тези три или четири цвята, бял, жълт, зелен и син. Като много често те се поставят на известно разстояние над земята, както ето тук е показано, а могат да се разполагат и на самата земна повърхност. Идеята е от тези цветове насекомите, които се атрактират, да се ловят в тях. Специално аз не виждам особено интересни резултати, получени по този метод, за разлика от цветните капани, които използваше Влао Сакалян, където всъщност в Кресна той работеше с огромен брой цветове. Не си спомням, 8 или 9 цвята бяха, като схемата включваше, това са 9 реда по 9 цвята и трябваше на всеки съседен ред да няма цвят до цвят еднакви. Тоест, при разполагането, след като си ги събрал, при разполагането обратно на тия капани се започваше една здрава главоблъсканица, докато успееш да наредиш така, че да няма повтарящи се цветове, но дават много добри резултати. Аз специално това, което съм извадил като фуриди от неговите капани, освен това се вижда при определени видове и доста голяма зависимост от цвета на капана и попадането на насекомото в него. Това са всъщност най-ефтиния, най-простия, той е без никаква себестойност, този метод, евентуално само фиксатора. Иначе най-често използваме кофички от кисело мляко за целта. Правил съм експерименти с жълти капани такива, жълти и бели, общо взето белите дават доста прилични резултати. Разбира се, повече се ловят пълзящи насекоми, но за общо взето и доста двукрили се ловят, както ще видите малко по-натам. Тук е модела в ляво, който се използва от най-вече от карабидолози и други учени, събиращи пълзящи насекоми. Всъщност ние, както виждате в дясно, ги поставяме така, че да е експониран отвора. За фиксатор работили сме с различни фиксатори, формалин, сега вече за жалост не може да се работи с него. Иначе хубавото при него е, че може да ги държи в много добро състояние, дори и силно разреден от дъждовната вода. И другите варианти са етилен гликол, солен разтвор на вода става, но общо взето не дава много добри резултати. Като винаги е добре да се използва и
някакъв детергент. Ние използваме веро в доста голямо количество, някъде 5-10 мл, може и повече, на капан, който освен че сваля повърхностното напрежение и доста от по-древните неща успяват да потънат, освен това при изсъхване на капаните се запазват долу на дъното, материала се запазва сравнително влажен, така че не се похабява. Ето тук виждате всъщност това, за което говорих, детергента, а в дясно виждате една кофичка, един такъв капан, сниман през зимата, виждате снега отстрани и тук просто съм използвал тази снимка, за да илюстрирам, че основно сбора е от двукрили, то както сами виждате, от поне 4-5 различни, даже и повече, различни семейства двукрили. Това е зимен капан. Ето тук другия тип капани, дървесни. В дясно виждате земен и дървесен. Оп, извинявам се. Земен и дървесен и земен, разположени на едно и също място. Хубави резултати се получават, когато се използват по минимум 10 и колкото се може повече капани от двата типа на едно и също място, дават много, много добри резултати. Ето тук поставяне на дървесен капан. Не е задължително да се постави много високо. Идеята е винаги максимално високо да се постави, но така или иначе дават добри резултати, поставени на човешки бой. Ето тук на следващата картинка виждате още няколко. Един в филирея, един пак някъде в такива гори, просто самото разположение. И тук съм използвал тези две снимки, за да илюстрирам пак колко богат материал се събира, главно от двукрили по този начин. Всякакви летящи двукрили насекоми попадат, а и не само, разбира се, те. Другия тип капани, това са така наречените МСС капани, които представляват един цилиндър. Всъщност, вие всичките ги знаете много добре. Виждате колегата Лазаров пред пещерата Живата вода поставя именно такива капани. Доста голяма хомология, дават много добри резултати за редица групи. Лошото понякога е, че много трудно може да се прецени какво е попаднало наистина от под земята, специално при диптерите, и какво е навлязло, докато е била рохкава пръста сравнително около капана, докато е имало някакви такива пространства, през които да се улесни до някъде влизането. Иначе този метод дава също много интересни резултати, доста богати, специално за фуриите се получават сборове. По този начин, всъщност, един род, описан от Виена, Билотия, с един единствен представител, Билотия инермис, не съобщавам в последствие, след като е описан, го намерих в Кресна и то в много голяма численост. Мъжки, женски, двата пола, наистина в, може би, бяха 40 екземпляра или нещо подобно, но само по този метод ми е попадал само от Кресна. Това са капаните тип Window Trap, които всъщност основно събират, не само основно, а въобще събират летящи насекоми. Това е как изглежда общата конструкция. Това е един от капаните, от които съм обработвал материал, използвани от колегите в планината Беласица. Получават се също добри резултати за
активно летящите групи за диптерите включително. Малезовата ловилка е всъщност най-ефикасният тип капан, както ще видите към края. Това е човека, който е изобретил ловилката, Рене Малез, един шведски хименоптеролог, който забелязва, че докато си опънал палатката някъде в Швеция и цял ден ходи из гората да събира насекоми, всъщност като се прибере и е забравил входа на палатката отворен, те са се набили вътре в палатката и всичките се опитват да се насочат към светлината, най-високите части или ъглите на палатката. И така му хрумва идеята, която той реализира през 1934 година и започва едни такива събирания активно в Бурма, където тества Малезовата ловилка. Това е на младини, а това е вече като възрастен. Това пък в дясно е оригиналния схема и оригиналната Малезова ловилка, как е изглеждала. Всъщност той разработва няколко модела. Едната е без такава напречна мрежа, събира само от една посока, а другата, която той разработва, виждате, има една напречна преграда, която служи да препречва полета на насекомите. И това всъщност минава за оригиналния тип Малезова ловилка, публикувана през 1937 година. Впоследствие започва доста широкото и приложение и специално най-често използваната. Това е типа модифициран от Таунс и публикуван 1962 година. Тук долу в дясно виждате съпоставена с хората как изглежда. Това е на източните родопи Маджарово. Доста добре работеше. Наложи се да оградим даже полянката с бодлива тел срещу улов на крави и кози и друга едър и дребен рогат добитък. Но работеше доста добре. Височината виждате почти 2 метра. Дължината на напречната стена 165-180 см, различни са. И това е най-често използвания тип. Дава много, много, много добри резултати. Нека да разгледаме. Ето това също са пак същия модел, Таунс типа, като има различни версии, коя работи най-добре, дали тази, която е с черна основа и бял покрив, дали чисто бялата, дали чисто черната. Доста публикации има по въпроса, но еднозначно мнение няма за това, коя работи най-добре. Аз лично съм най-доволен и считам, че най-добре работи именно тази черната, която не се вижда в долната част от насекомите, с белия покрив и най-често използвам такава. Много важно е позиционирането на самата Малезова ловилка. Хубаво е тя да се разположи на коридор, който се използва като коридор от летящите насекоми. Това най-често е напречно на речна долина, на някаква ровина, на някакъв дол или нещо подобно. И другото важно изискване е този високия край, където е събирателния цилиндър, контейнера, да сочи там, където грее слънцето. Юго-запад най-често го насочвам аз. Почти единодушно е мнението, че той трябва да е разположен, контейнера и високата част, трябва да е разположен на място, което се огрява от слънцето, но моя опит показва, че това не е задължително, защото изключително добри и изключително големи сборове имам от една експонирана в рамките на цяла година, непрекъснато, календарна година, която работеше в гора, където пък нямаше такава пряка светлина.
на Енина в подножието на Стара планина. Тук няколко модификации. Това е типа, който е създават семейство Гресит. Една изключително грандиозна малезова ловилка. Всъщност тя представлява нещо като две стандартни, събрани с задните си краища. И няма такива краища фактически. И както виждате, 6 метра дължина от край до край. Височината тук е към метър и половина. Има различни модели. Този, който Греси точно създава, даже не е 6 метра, е 7 метра и нещо. Използват се главно в тропиците. От двата края имат събирателни цилиндри. От двата края на ловилката. И много популярни са най-вече за събиране на дългоантенести двукрили, най-вече комари. Като освен това е разработен още един модел, при която има всъщност цилиндри, които отвеждат и може да се проследява директно това посоката на полета. Дали летят от сам на там или обратно, те се събират в различни цилиндри и по този начин може да се установи и всъщност посоката на летеж на различни групи. Но това е огромно нещо. Материала, който се събира в това нещо, също е огромен, както след малко ще видите. Ще говоря малко по-подробно за модела на Таунс и колко материал събира. При това, при тази на Гресит, всъщност се събира не двойно, а дори много повече материал, защото повърхността е някъде около 2,5 пъти по-голяма, отколкото модела на Таунс, най-широко разпространение. Това е една друга ловилка, тип шахт. Това е пък един немски учен, който специално за двукрили създава ето тази ловилка, тази модификация на малезовата ловилка, при която няма такава напречна преграда. И по този начин той всъщност цели да се намали хващането на много други групи насекоми, най-вече пеперуди, които доста сериозно пълнят за сборовете, докато тук тази е основно за двукрили. Дължината и ето тук е около 3 метра. Според него и някои други учени дават доста добри резултати за двукрили, но аз лично от модела на Таун съм доста доволен. Ето тук още редица модификации, които са измислени. Тази, която събира от 4 страни, тази, която няма долна част, ето тук. Тя се използва най-вече за такива насекоми, които обитават край водни басейни или ручи и потоци. Най-вече за ручейници се използва, но също така се лови всякакви други летящи насекоми. Тези, които са използвани за поставяне в короните на дърветата, те също са различни разновидности. Както виждате, тази тук събира само с един цилиндър горе, тази тук работи с два. Един горе, един долу. Тук има един по-опростен модел, който е само в една посока. И още нещо интересно при малезовата ловилка, специално тази на Таунс, да речеме, че може, тя основно се използва това, че повечето летящи насекоми имат положителен фототропизъм, докато тези, които имат отрицателен, като редица, бръмбари и някои други групи, те след като се блъснат в напречната преграда, ето тук черната, тръгват не нагоре към събирателния цилиндър, а тръгват надолу. И по този начин те всъщност не се ловят в малезовата ловилка.
Двойно се дига сбора на насекомите, ако тук в долния край на ловилката се разположат и капани от двете страни, така че по този начин се ловят и всички останали групи насекоми, които имат отрицателен фототаксис. Така че по този начин се увеличава и уловимостта. Това е един изключително интересен проект, шведския проект Малезова ловилка, при който в рамките на 3 години са използвани 73 малезови ловилки в 55 различни находища в цяла Швеция. И след това, след тези 3 години, 15 години материал е сортиран по таксономични групи и започва те първа обработката му. Като тук тези данни, които виждате, са при преброена 100% извадка, преобладават разредите двукрили, двукрилите са най-много, 75% от сбора и ципокрилите 15%. Виждате, че това прави 90% от целия сбор. Другите 10% се падат на всички останали групи, главно летящи насекоми. И сред двукрилите най-голямо количество са хирономидите 37% от екземплярите, сциаридите 15%, фуридите са 13%, цицидомиидите са почти 10% и мецитофилиидите също толкова. Като до сега виждате само около 1%. Тя всъщност неотдавна излезе статията в Biodiversity Data Journal, посветена на този проект. Едва около 1% от материала обработен, но от този 1% виждате, че това, което е обработено, надхвърля над 4000 вида насекоми. И тук всъщност са резултатите, които съм получил аз чрез различните типове капани. Това са резултатите, получени на Витоша. Общо в планината са намерени 198 вида от 18 рода, фуриди, говоря, и ето ги резултатите, разделени по типовете на улов. Малезовата ловилка, виждате, дава най-добри резултати с 109 вида от 18 рода. Разбира се, тук трябва да отворя една скоба, че тези 109 вида се дължат главно на родовете, различни от гигантския род Мегазелия, който всъщност въобще не съм обработвал уловите от малезовата ловилка, събрани по този начин, чрез малезовата ловилка на Витоша. Това са главно на другите родове се дължи тази голяма цифра. Земните капани, вече при капаните и косенето, индивидуалния сбор са обработени напълно. Извадките, земните капани дават 108 вида от 12 рода, дървесните 94 вида от 9 рода, като между двата типа капани също се получава разлика. От 30 вида са уловени само чрез дървесни капани, а 43 вида само чрез земни капани. Така че всъщност виждате, че много, много добре е, когато се използват и трите типа капани, разбира се, по възможност, ако ли не, поне двата типа, земните и дървесните. Малезовата ловилка, основният проблем при нея, както видяхте и от шведския проект, е тази изключителна времеемкост, която изисква за разделянето на материала. И това е най-големия минус, защото събира се наистина огромно количество материал. Някои от пробите, събирани за около седмица до 10 дни, изискват седмица, 10 дни разделяне, само да ги разделиш, да отделиш примерно твоята група, което е всъщност основният проблем при този
метод. Но така или иначе, най-добрият метод за събиране на материал и косенето, индивидуалния сбор, едва 63 вида от 10 рода са получени по този начин. Така че в общи линии това са основните методи. Разбира се, възможно е да съм пропуснал нещо и всъщност можем да отворим някаква дискусия, ако искате. Аз благодаря на доцент Лангуров за интересната презентация. На мен ми беше интересно поне, като не ентомолог. Имам няколко въпроса от по-общ характер и даже може би са малко лаишки, но нали, е в рамките на позволеното. Интересно ми е колко са диптеролозите в България в момента, активните диптеролози, които наистина работят, включително и докторанти, например. Еми, те в Пловдив, покрай Бечев има повече докторанти. Там всъщност има двама докторанти. Той тук в София, това сме Здравко. Аз да, и Мишо Кечев, който работи в Института по гората, който също се занимава с една група от двукрилите. Общо взето много, много малко за България, като разбира се, Пловдивската школа, тя се отнася само за мицетофилидаджии. Те там се занимават с мицетофилиди. Бечев вече почти не работи. Докато неговите дипломантки доста активно работят. И тук в София пропуснах един човек, това е Оги Миков, който пък в Института по заразни и паразитни болести работи. Той също вече се прехвърли на, макар че не завърши като такъв, други бяха интересите му, но сега се занимава с комари и всъщност е най-големия специалист в България по кръвосмучещите комари. Ще допълна и може да допълним и тази Диана Ганева, която работи в Тракийския университет с табаниде. Да, и като заговорихме за Диана Ганева, тук всъщност докато ровех за ловилките и за уловимостта в литературата, попаднах на една изключително интересна ловилка за табаниди, специално създадена, която се използва на места, където те представляват проблем, като да речеме голф игрища. Тя е една огромна конструкция, 3-метрова, с една топка и над нея един бял покрив, която улавяла по около между 200 и 400 конски мухи на денонощие. Диана събира материала си само върху животни и по тази причина лови изключително женски екземпляри, почти няма мъжки. На времето, когато рецензирах дисертацията и това ми направи впечатление, но във всичките и публикации, тя има така публикации около 30-40 някъде, предимно са женски са работи, защото ги събира по животните. А мъжките табаниди се придържат към цветята, смучат понякога нектар и тя просто почти не ги събира тях. Освен това исках да спомена още нещо. Ти спомена за Бечев, но там едната негова докторантка защити, но в момента има втора при него, Да. която ще работи с материал от Малайзия предимно, пак върху неговата група, която материал, който му е изпратен. Това са фактически в Пловдив колегите. Ами това са, да, диптеролози. За съжаление, не са много диптеролозите. Групата е 110 семейства има у нас. Голяма е групата.
Повечето хора, които се занимават с насекоми, предпочитат да се занимават с пеперуди и с бръмбари, защото най-често имат лошо отношение към двукрилите. Но те, много малка част от двукрилите са фактически тези неприятни двукрили, с които хората най-често се сблъскват и впечатлението е такова. За съжаление, в момента няма никакви ентомолози. Просто няма дори ентомолози, които да завършват, за да обявим една докторантура. На мен много ми се искаше една докторантура. Говорих с колегите в Пловдив, говорих в тук с колегите в катедрата по зоология. Просто няма ентомолози. И това е проблем наистина, че такъв огромен разред стои на около 30-40% от тези 100-110 семейства са изследвани, някои по-добре, няколко семейства, около 20 са така по-изучени, останалите стоят в едно положение и явно скоро едва ли ще се стигне. Да, сега ще дам думата и на Влади. В момента, докато говореше, ме подсети, че това, което не споменах, за атрактантите, които понякога се използват, ето както Диана използва говедата, така знаете много добре, синантропни, симбовилни, купрофилни, пък на времето те и сега така се ловят много често, но на времето Лъвчиев ги е ловял по този начин и даже неговите саратнички разказваха много интересни случки. А сега на това дърво, айде сега мини 5 метра по-нататък и като разгърнем неговата книга, наистина голяма част са събирани на атрактанти, човешки фекалии. В тази връзка исках още нещо да кажа, но сега си забравих мисълта за жалост. Нека да видим Влади какво има да попита или да каже. Да, здравейте колеги. Аз като слушах методите за събиране, понеже ти го спомена сега, исках да те питам точно за тези атрактанти, свързани с фекалите и фекални капани. Всъщност ти използвал ли си, доколко са ефективни, какво събира като процент и така нататък? Аз лично точно фекални капани не съм използвал. Това е по принцип, както казах, най-добре работи за синантропни, симбовилни, купрофилни, които са главно мусциди и някои други близки до мусцидите семейства. Докато специално за моята група не дават толкова добри резултати, даже много-много слаби резултати, но пък хубави резултати се получават, когато случайно в капаните ти, да речем, падне някакъв бозайник, който не е изцяло в фиксатора, започне да се разлага и той служи като атрактант. Всъщност има специален тип такива капани, при които се използва мърша или риба за атрактант и дават специално за фуридите, дават доста добри резултати, но така или иначе голяма част от тези видове могат да се уловят и без атрактанта, така че повечето случаи аз лично смятам, че не си струва труда да го правиш това нещо за сметка на, примерно, още няколко капана допълнителни, които мога да поставиш, да си играеш с атрактант в капаните. Да, много благодаря, много интересно. Ще ми се нещо да обърна внимание, той и Марио мисля, че го спомена някъде. Много е различен начинът на ловене при различните семейства. Има един атрактан, който е широко използван за различни насекоми, където се смесва мед с бира, разреден с вода, с намерение да се ловят някои диптери. Пристигат предимно пчели и някои калифориди, саркофагиди, някои мусциди, но примерно от тахини, да речем, изобщо не идват и така нататък. Просто много индивидуално. При малезовите ловилки има нещо друго. Нали, аз знаете, че се занимавам с тахини.
От тези около 450 вида, които се срещат у нас, около 60-70 вида се улавя в малезови ловилки, които поначало рядко се намират под цветята, докато останалите, макар и масови, почти не попадат в малезови ловилки. Косенето при тахините, например, не дава резултати. От разните древни комаровинни диптерии има съвсем специфични начини за събиране. Изобщо много, тъй като са много разнообразни семействата и по отношение на биология и на начин на живот, и методите за събиране много често са много разнообразни за отделните семейства. Аз имам въпрос към Марио друг. Спомена за МСС капаните, че дават много интересни резултати при диптерите. В България тези данни публикувани ли са или са все още, мисля, само... Частично. Да. Частично в тази публикация, която излезе на конференцията. Да. Една част, друга част пък малко по-богати резултати в планскицата на книгата, която за Витоша направихме, която още не е видяла бял свят. Това пък ме подсеща, че можем да я пуснем евентуално като суплемент на нашето списание. Не знам, той Станю ще каже дали е възможно това да го направиме, защото няма смисъл този материал, който е събран в книгата. Тя беше подготвена даже за публикуване. Можем да я пуснем само онлайн, дори не виждам някакъв особен проблем. Там има също една част от тази информация. Някаква част те първа предстои да се обработи, но основната са в тези две публикации. И тук се сетих, какво още ми беше хрумнало преди малко, пак във връзка с шведския проект Малезова ловилка, предварителните данни сочат, че преди да започнат работа в Швеция по този проект, имаха някъде съобщени за страната около 300 вида фуриди. При обработката на материалите, виждате само 1%, при обработката на този 1%, вече това, което сочат предварителните данни, е, че има над 1000 различни вида. Това означава, че от тях 90% са нови за науката. Това е, което са публикували на сайта на проекта. Сега не знам как точно са ги разделили. Дори да приемем, че има известна доза грешка, пак поне двойно ще се увеличи, че и повече броя на видовете само фуриди по този начин. Но виждате 73 малезови ловилки, 55 находища. Хубавата новина тук за нас е, че успяхме да поръчаме тази година 4 малезови ловилки от два типа. Те са на Таунс, но едните са по-високите, които са 1,80 м високи, другите са от ниската модификация, 1,30 м. И на пролет ще започнем тяхното експониране, така че тук използвам аудиторията да апелирам, ако някой има представа за интересни места, където можем безопасно да ги експонираме, където има човек, който може да събира събирателния цилиндър веднъж седмично или веднъж на 10 дни, винаги може да се обърне да поговориме, като разбира се целият този материал, който се събере, ще бъде обработван от всички колеги, които се интересуват от него. Имаме някаква идея къде да ги разположим в различни части на България, където ще бъдат безопасно и ще има кой да ги събира, така че надявам се рано на пролет да можем да започнем работа с тези малезови ловилки. Нещо да ви спомена още. Ние и с Ивайло, и с Кечер говорихме за вариант на малезова ловилка, който се опъва между кроните на дърветата, поне на 6-7 метра от земята. В
който ще събира съвсем различна фауна. Разликата е много голяма и това почти не е правено тук. Използва се предимно в тропиците. Този вариант на Малезова ловилка може да се достави. Той е малко по-скъп заради конструкцията, но ще даде съвсем различни резултати от това, което правиме и събираме върху почвата. Да, това е вярно. Стига да намерим парите, няма да е хич лошо. Ето и колегата Симов, виждам, че има някаква вметка. Относно малезовите ловилки, които се поставят в короните на дърветата, мой опит с дървесните капани, представени като Window Trap или White Interception Traps, показва, че е много важен да се избере подходящото местообитание и гора, която е в така не... Блеки, загуби се. Явно има някакъв проблем. Сега друг въпрос за Марио. Тези методи, които са фогинг, в България използват ли се въобще за събиране на материал или това е предимно в тропиците? А вие не чувате ли Блеки като говори? Не, нищо не се чува. Съжалявам, той говореше... Загуби се връзката, нещо с Блеки. Да, за... А сега чувате ли? Сега те чуваме. Сега дали чувате? Ето, може би ще трябва да повтори. Извинявайте, че ви... Но пак изчезна. Пак вие вероятно го чувахте. Сега ще дойде да седне на моя компютър, за да каже и после просто ще трябва да се сменя. Не, стой си на компютъра. Ето. Не, стой така. Слади бе. Така че аз направо мога да кажа две неща. Относно поставянето в короната на Малезова ловилка, се оказва, че не... Моят опит от дървесни капани, разположени в короните на кестените на Беласица, показва, че не винаги е добър улова. Ние тогава работихме с около 20 дървесни капана, разположени от 10 площадки, рандомизирано избрани. И най-добре, ако се работи в такъв случай, да се избере гора, която е с зонален тип растителност и естествени местообитания. Крайна сметка, кестените, колкото интересни да са на Беласица, не са реално съсъдени. Или дълго време местообитанието е поддържано изкуствено за това. А от друга страна, Марио е малко прекалено скромен, защото дървесните капани, показани на снимките тук, са си негово лично изобретение. Даже няколко пъти съм си позволил в разни публикации да ги нарека тип лангуров. Тъй, че те са негово лично изобретение поставянето на копички и освен, че атрактират с цветово атрактират, те събират и голямо количество пълзящи в самата корона на дърветата насекоми. Не само летящи, но и пълзящи и са подходящи не само за двукрили, а и за други групи, каквито са хетероптерите в поне мал опита, такъв от иголистните растения. Този материал реално не е, освен хетероптерите, не е обработен. Там има от последните публикации на дипломатите на Христо Делчев се оказва, че има много неописани таксони, както и то по дървета като белия бор. Там има огромно количество паяци, бръмбари, да не говорим за флоридите, които са невероятно много. Така че това е един нов свят, който тепърво предстои в България да бъде изследван малко по-обстойно и смятам, че ще се получат доста интересни резултати. Но комбинирането на методите е важно. Това го показах и проектите за Парнара,
и в последствие проектите в Алибутуш, че земни дървесни капани са оптимален метод. Включването на малезова вилка прави нещата изключително интересни. Това от мен. Ако не знам, има ли още... Аз имах въпрос, ама явно не сте го чули, за този метод фогинг, който се използва в... Имаше, в смисъл ти го представи, в Азия, примерно в тропиците, където се пръска с някакъв химикал. Това не се използва в България, предполагам, но интересно ме колко е ефективно това нещо. В смисъл, знам, че китайците го правят на някакви места в тропиците. Да, по принцип застъпен е, не е много застъпен, защото пак стигаме до това, опираме до това, че събирате дещо има животно, цяла една екосистема или микроекосистема може да унищожите по този начин, но тук Блеки иска нещо да добави за този метод. Директно ви го казвам за този метод. Аз се колебаех в дисертацията дали да го ползвам моята. Отказах се поради това, че не можеш в едно и също местообитание да следиш сезонност. Тоест, ако направите на едно, две или три дървета едновременно, за да има примерно 12 дървета, материала е в огромни количества. На комалезовите ловилки събират на седмица 1 литров буркан, 1 литър материал реално, 1 литър само материала, при подходящи условия там става въпрос за литри само от едно събиране. То е огромно количество материал, който те първа разделянето му е огромен труд и не се прилага в... няма... смисъл да се прилага в нашите условия. Да мине човек втори път за еднократно нещо изглежда много подходящо. Моя опит от Виетнам беше с аерозолен инсектицид най-добре. Пръскането на полегнали клони, директното пръскане на полегнали клони, богати с гъби и смъх, дава много по-добри резултати, защото изведнъж се оказва, че това, което виждаш и което опитваш да събереш с четка и стръскаш с някакъв друг начин, миниатюрен процент, под процент от това, което може да се види. А когато се напръска директно с инсектицид в това място и отдолу се постеле нещо, падат огромни количества. Ивайло Делов е пряк свидетел, Рости са преки свидетели на това нещо. Нали, бръмбари с цици, без цици и такива неща, извинявам се за това нещо, но сечковците бяха. Такива сечковци никога не събрахме по друг начин, освен по този. Но той е много специфичен и трябва внимателно да се подбират местата и тропиците работи. Но не толкова масово. И другото, което Блеки също спомена, докато говореше сега, при този метод е, че всъщност резултатите не могат да бъдат обработвани и използвани като екологични данни, нито пък фенологично. Както той каза, това е метод, който за еднократно посещение на дадено място ще работи, обаче просто не си струва усилията и този метод специално за нас. Той въобще разрешен ли е в България? В България това разрешено ли е да се... Значи, ако четем закона, не би трябвало да е разрешен. Същото важи до някаква степен и за капаните, защото закона казва изрично, че трябва да са избирателни, селективни методите, а не такива за масов улов. Така че малко е двояко това, но няма пък някаква регулация, която изрично да го забранява, доколкото аз съм запознат, но така или иначе не го практикуваме. Да,
Добре, да, разбрах. Аз нямам повече въпроси и благодаря на доцент Лангуров за интересната презентация. Пожелавам успех като доцент в Националния правонучен музей. Надявам се скоро да има докторанти, които да успее да привлече, да сформира така една дипторологична школа в близките години. Както стана ясно, нуждата е голяма. То не е само за диптериите, то по принцип за безгръбначни животни. Благодаря, дано, но за жалост все по-малко са читавите хора, които излизат от биологическия факултет, а хората пък с интереси да не говорим. Така че с удоволствие, ако някой се заинтересува, бихме могли да го привлечем. Наистина поле за работа в диптерологията, колко ти искаш, но ще видим. Ами, благодаря ви, колеги, за интереса, който проявихте. Извинявам се, ако на някои места ви е звучало като нещо много добре познато и не толкова интересно. Опитах се съвсем така в телеграфен стил да представя някои методи. Повечето са добре известни, все пак, общо взето, може би се нещичко ново сте чули. Благодаря още веднъж за интереса. Маркони, честито още веднъж на тебе и успех нататък. Благодаря, благодаря и приятен ден. Ден ако някой още. И аз за последния момент да се включа с моите поздравления. Доцент Лангуров, успехи и наистина ентусиазирани студенти, които да продължат нашето дело за диптерологията. Благодаря. Това е колежката, може би не знам, ако я познавате или ние познавате, Анели от Пловдив, която съвсем наскоро защити. Така че в нея е бъдещето. За сега като. Благодаря. Добре. Довиждане, лек ден на всички. Довиждане, лек ден.